сцената в град Каварна. Предаваме надиграването. Черешката на 6-ият общонационален младежки фолклорен събор с България в сърцето. Здравейте, телевизионни зрители, и вие, многохилядна публика! Ще бъдем заедно, нали? С музиката до тук. Благодаря ви. Стоп, музика. Това беше само загрявка. Ето какво ще се случи в следващите минути. Кавалерите се изтеглят в страни от сцената и чакат своя ред. Дамите се нарежат в дъното на сцената и обявявам регламента. Играе се по двойки с елиминиране. Наградите са за първо място момиче, първо място момче. Кой ще достигне до финала, ще реши журито. Председател Стела Иванова от Каварна. Членове на международното жури са Радослав Иванов, Варна. Павел Чурбаджи от Украина. Десислав Михайлов от България. Александър Румалийски от Украина. И Станислав Крумов от Молдова. Те ще определят едната награда на професионалното жури, а публиката с аплодисменти ще определи своите любимци. Жребия предостави възможност в първа двойка да се състезават Патрисия Димитрова под номер 1 от Каварна и Алина Генова от град Чадърлунга, Молдова. Танцуват 30 секунди бавна реченица и преминаваме с усмивка в бърз ритъм. Музика! Реши коя от двете да продължи, да чуя аплодисментите ви за Патрисия. Благодаря и за Алина. Уважаемо жури, решавате кой да продължи. Номер 1 или номер 2? Журито реши, че трябва да продължи Патрисия Димитрова. Номер 1 продължава Оля Кълкова от Чадърлунга, Молдова. Номер 3. С номер 4 се състезава Радмила Мацио от Болград, Украина. Касига! Thank you.
смяна на ритъма. Скъпа публика, аплодирайте Оля! А как аплодирате Радмила? Уважаемо жури, сега сте вие. Ние сме съгласни с публиката да остане Радмила. Радмила продължава. Оля, изчакваш на сцената. Яна Железкова от село Викторовка, Молдова. Номер 5. Номер 6, Ирина Карайванска от село Каменка, Украина. Дам знак, уважаема публика. Знам, че сте нетърпеливи. Яна, доволна ли си от това, което направи? Да. А публиката доволна ли от Яна? Благодаря ви. Ирина, за първи път ли си в България? Не. За кой път? Четвъртия. Доволна ли си? Да. Какво ти харесва? Танците. Аплодираме ли номер 6? Труден избор, уважаемо жури, номер 5 или номер 6 да продължи? Продължава Ирина. Ирина? Да. Номер 6 продължава. Илияна Малинова от София. Номер 7. Адриана Сергеева от София. Номер 8. Елате по-близко до мене, защото имам един въпрос, два отговора. Ако едно момче се влюби във вас двете, ще се скарате ли или не? Няма. Никога. Защото сте голями приятелки, ви събира какво? Определено сме добри приятелки. И нищо няма да ви раздели, така ли? Ми да се надявам. Дори и мъж, юнак. Ми да се надявам. Да се надяваме. Музика, да се надяваме. Страхотни, нали? Как аплодирате Илияна номер 7?
Адриана номер 8. А журито какво реши? Журито е затруднено, помогнете му за 7 или за 8. Кой продължава? Аз съм председател, аз решавам, Адриана. Да. Номер 8 продължава. С номер 9 Юлия Телпис от село Делени, Украина. С номер 10 Алина Чуфарличева от Хамское, Украина. Господи, какво чудо! На колко години си? Каква зодия си? Не ме разбра. Козирог. Козирог. Добре ли се учиш? Да. Страхуваш ли се от този конкурс? Не. Ще танцуваш ли? Да. Радваш ли се, че ще танцува с най-красивата и малка танцорка? Да. Не се страхуваш? Има малко. Покажи, че можеш да играеш много добре. Музика! Да събуда вашите аплодисменти за номер 9. Юлия. И за номер 10. Алина. Нека да чуем решението на журито. А то казва... Журито е единодушно и остава Алина. Алина. Номер 10 продължава. А ви оставате на сцената. Продължаваме с номер 11. Ганка. Хубавата Ганка от Варна. И Илияна. Също родена от Варна. Илияна. Бързо на сцената, Илияна. Бързо. Както си облечена така? Така, така. Аплодираме за кураж. Аплодираме. Регламента на конкурса позволява да се танцува кой в каквото си иска облекло. Има ли проблеми? Не. Обичаш да танцуваш? Да. Обичаш Варна? Да. А Каварна? Да. Влюбена ли си? Не. Защо не си влюбена или лъжеш? Не лъжа, никога не лъжа. Не лъжеш. Гледаш ме в очите, потиваш в тях и ме лъжеш. Тя е влюбена, дами и господа, и ще играе като влюбена. Музика! Thank you.
Благодаря за музиката. Бяха страхотни, като двойка. Аплодисментите ви за Ганка. А за Илияна. Само не припадайте, моля ви. Жури, вашата оценка. И двете танцуваха чудесно, но журито реши да продължи Ганка. Ганка продължава. Илияна оставаш на сцената. Донна Недева, номер 13 от Каварна. Истилияна, номер 14 от Варна. Коя ще наделее? Музика! Донна, страхуваш ли се от решението на журито? Не. Не. Ако не продължиш? Ами. Ти доволен ли си от това, което направи? Да. А защо с лявото око наблюдаваше съперничката от Каварна? Не съм наблюдавала. Ах, професионално любопитствам. Така, аплодисментите за Каварненката. А за Варненката? Уважаемо жури, мислете му какво ще кажете. Коя да продължи? Номер 13 или номер 14? Продължава Стилияна. И последната двойка от осми на финалите. Любов Зублицка, Болград, Украина. И Анна Гайдърджи от село Делени, Украина. Искаш ли публиката да те подкрепи предварително? Много искам. Тя иска да я подкрепите. Ще го направите ли? За да те подкрепи публиката, какво ще им кажеш? Подкрепите ме, пожалуйста. Пожалуйста! Ако го беше казала на български, щяха да те аплодират много повече. Сега желаем успех. Музика. Уважаваме ли номер 15, Любов?
Нека да ви чуи за номер 16, Аня. Основният критерий на журито беше колко са ритмични, колко са артистични, как умеят да импровизират. Това не тежа в тяхното решение. Кой продължава, номер 15 или 16? Журито реши, продължава Анна. Анна, номер 16. Започваме четвъртфиналите. Номер 1, Патрисия. И номер 4, Радмила Мация. Готови ли сме за музика? Подкрепате ли Патрисия, уважаема публика? Номер 1. И Радмила, номер 4. Тежкото решение на журито звучи... Патрисия. Патрисия продължава, а ви остав... Подайте си ръка, Патрисия, подай ръка на Радмила. Бяхте равностойни. Благодаря ви. Следващата двойка е номер 6. Ирина Карайванска. И номер 8... Адриана Сергеева. От Украйна. Как я аплодирате? Адриана от София, България. Жюри, коя от двете да продължи? Поздравление за Адриана. Номер 8 продължава. Номер 10, Алина от Украйна. И номер 11, Ганка от Варна. Двойка!
Как аплодирате номер 10, Алина? А как аплодирате номер 11, Данка? В момента журито се изпотява, защото трябва да каже най... Наистина е много отговор. Изключително трудно. Ами, ние сме единодушни и продължава Ганка. Ганка продължава. Подай ръка на малката Лина. Тя беше страхотен партньор. Браво! И последната двойка в четвъртфинала. Номер 14, Стилияна. Варна. И номер 16, Ана от Украйна. Стилияна номер 14. И Анна номер 16. От Украина. Да чуеме оценката на журито. Моля ви. Решението на журито, Стилияна. Можеш да поздравиш партньорката. Вече сме на полуфиналната права, дами и господа. Номер 1, Патрисия, срещу номер 8, Ирина от Украйна, ще решат коя ще отиде на финала. Номер 8, Адриана. За номер 1, Патрисия. Благодаря ви. А как аплодирате Адриана номер 8? Номер 1 или номер 8? Това е въпросът. Журито реши, продължава Ади, Адриана. Номер 8 продължава. Подайте си ръка, партньорки. И другата полуфинална двойка, номер 11, Ганка. И номер 14, Стилияна. Две варненки, спор за финала. Thank you.
изпитанието за номер 11 и номер 14. Публиката как оценява изпълнението на номер 11? Ганка! А за Стиляна? А журито какво решава? А журито? Журито решава Ганка. Ганка номер 11 остава на сцената. Адриана, спокойно, спокойно, искам да попитам нещо, Адриана. От колко години играеш фолклор, моето момиче? 8. Кой ти отвори очите за фолклора? Сама. Много ми... Сама? Много ми хареса българската. Кога танцуваш, когато си радостен и когато ти е тъжно, криво? Ми, всеки един момент. Всеки момент можеш да танцуваш. Ганкината е лесна. От колко години танцуваш? 10. А тя няма и 14 години. Как е възможно това? Играете бавна реченица и бърза. Готови ли сте? Ето какво изживях аз преди малко. Докато танцуваш се, Ганка, имаш едно такова движение. И като погледна насам, погледна с едно такова превъзходство. Адриана и каза, аз се слагам в джоба си. А през това време Адриана какво прави? Танцува право напред и си каза, аз съм от София, не ми пука. Аз съм от София, не ми пука. Точно така познах. Нека да чуя аплодисментите ви за Ганка. И за Адриана. Журито не може да вика, то ще обяви коя е победителката. Ганка и Ади застават една срещу друга. Една срещу друга. Една срещу друга, за да гледаме реакция на лицата, като обяви журито, коя е победителка. И дали няма да се хванат за косите, или ще си направят реверанс една към друга. Какво решавате, жури? Журито доста се поизпоти тук. Много е трудно. Ами... Ако трябва да ви помогна, може... готов съм. Можем да поздравим Адриана. Благодаря на двете дами. Сега публика, вие ще определите своята любимка. Номер 1, Патрисия. До нея застава Алина. Номер 2, Алина. Вашите аплодисменти за нея. Благодаря. За номер 3, Оля Калькова от Молдова. Благодаря. За номер 4, Радмила Матио от Украина. За номер 5, Яна Желескова от Молдова. За номер 6, Ирина от Украина. За номер 7, Илияна от София. За Адриана, номер 8. За номер 9, Юлия от Украина.
Номер 10, Алина от Украина. За номер 11, Ганка. Номер 12, Илияна. Номер 13, Донна. Номер 14, Стилияна. Номер 15, Любов. И номер 16, Аня. Ето какво реших аз. Една крачка напред прави Патрисия. Оставаш там. Номер 4, Радмила Мацио. Благодаря. Номер 8, Адриана. Номер 11, Ганка. И номер 14, Стилияна. Крачка напред прави само номер 4, Радмила. Номер 11, Ганка. И номер 14, Стилияна. Крачка напред само за Ганка. И за Стилияна. Сега ще ви помоля за следното. Имате право да аплодирате само една от двете. За Ганка. Да чуя за Стилияна. Защо ме лъжете? Който аплодира едната, няма право да аплодира другата. Избирате си. Уважаема публика, трябва да определим най-сладката награда. И тази дама ще слезе при вас. Ще бъде ваша. Ганка номер 11. Стилияна номер 14. Крачка напред за Ганка. Вашата любимка. Сега, дами, изтеглете се назад, за да гледаме сеира при момчетата и после правиме церемонията по награждаване. Добромир Митев от каварна номер 1. Андрей Топал от Молдова. Номер 2. Как ви хареса изпълнението на Добромир номер 1? А на Андрей номер 2? Уважаемо некорумпирано жури, какво решавате? Решава, че продължава Добромир. Номер 1 продължава, а ти оставаш на сцената. Номер 3, Венцислав. Последния момент от публиката. И номер 4, Сергей. Сергей, говориш ли български? Да. Тогава кажи нещо на публиката. Силно ми се нрави в България. Ма това нрави се не на български. Кажи на български нещо.
Ето, питам те, за кой път си в България? Мерси. За кой път си в България? За първи раз, за двор... За първи раз. Харесва ли ти България? Силно ми харесва. А Каварна? Каварна още по-ми харесва. А да танцуваш фолклор? Най-ми харесва. Най-му харесва, да видим как ще го направи музика. Оха! Дори с къси гащи! Страхотно! Как аплодирате номер 3, Венци? Юноша с къси панталони и не му пука от това. Час му прави, аплодираме го. И за номер 4, Сергей, вашите аплодисменти. Публиката е доволна от това изпълнение. Да разберем дали ще бъдем доволни от оценката на журито. Номер 3 или 4? Продължава Венцислав. Номер 3. Продължава, оставаш на сцената. Номер 5, Владимир Желясков от Молдова. Той ще се състезава с Димитър Балтаков от Украина. Аплодирате номер 5, Владимир. А номер 6, Димитър. Благодаря ви. Бяхте щедри. Видяхме реченица с широко руско измерение. Ала Казачок. Какво решава журито? Журито се усмихва много интересно. Продължава Желязко. Кой продължава? Желязко. Номер 5, Владислав Желязков. Владимир Желязков, продължава. Денислав Михайлов, София. Номер 7. И Станислав Малинов, номер 8, от София. Кой кого? Следващите минути.
за това, което демонстрираха като класа. Да чуя за номер 7 Денислав. И за номер 8 Станислав. А ви, уважаемо жури? Поздравление за Станислав. Станислав, номер 8. Подайте си ръка един на друг, защото един елиминира другия. Номер 9 Денис Димолянов от София. Номер 9. Не можеш да избягаш. Бързо. Аз не знам как се казва, затова той сам ще каже визитната си картичка. Борислав Дамянов. На 18 години. От Варна. Зодия. Близнац. Ученик. Соло Елин Пелин. От колко време играеш? 4. Брей. Искам да попитам Фьодор. Разбираш български? Разбирам. На колко години си? 16. Каква зодия? Не разбрах. Зодиакален знак, кога си роден? Не от втората година, ноември. Скорпион. От кой град? Село Делина. Харесва ли ти в България? Конечно, да. А защо играеш български танци? Защото съм българин. Защото е българин. Това е отговора. И сега подайте си ръка. Това гарантира честна борба. Музика. Аплодирате ли Борислав? А Фьодор? Жюри, публиката е ясна, а вие ясни ли сте? Кой продължава? 9 или 10? Десет. Следващата двойка, номер 11, Кирил Иванов от Варна. И номер 12, Стефан от Варна. Искаш ли? Веднага се включваш. Как се казваш? Се казвам Андрей. Откъде си, Андрей? От Украина. Та е много добре. На колко години си? 12. Разбираш всичко български, така ли? Всичко. И ти харесва България? Да. Господи! Само един въпрос ще задам на Кирил. Ако трябва да свалиш гадже с пари или с ръченица, какво ще предпочетеш? Добре, с ръченица. Той няма пари, но сърцето му прилива. Ми няма. Музика. Thank you.
достатъчно. Достатъчно. Да чуя вашите аплодисменти за номер 12. А за номер 11. Уважаемо жури, какво решихте? Кирил. Благодаря ти, юнак. Той поддържава ти оставащата сцената за награда на публиката. Следващата двойка, Димитър Манев. Твой партньор ще бъде варненица Иван. Става напечено! Напечено! Кой кого? Димитър Манов, Каварна. Иван, Варна. Журито. Журито, Димитър Манев. И последната двойка, номер 15, Благомир от Варна и Николай от Варна. Музика. Беше номер 15. Аплодирате ли го? А номер 16, Николай. Жури, какво решавате? Николай. Номер 16 продължава. Жури, подлагам ви на много сериозно изпитание. Две двойки наведнъж ще играят и трябва да определите кои от тях да продължат. Номер 1. Добромир. Добромир, бързо. Той ще се надпреварва с номер 3, Венци. Венци. Играйте един срещу друг. От тази страна играят номер 5. Владимир Желязков. И номер 8, Станислав. Това са двете двойки. Вие решавате кой да продължи от тях. Музика. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
успешно. За номер 1 Добромир. Добромир. И за номер 3 Венти. Жури, кой да продължи? 1 или 3? Кой? Добромир. Номер 1 продължава. Номер 5 Владимир. Аплодирайте го. И номер 8 Станислав. Продължава. Кой? Станислав. Номер 8. Номер 10 Фьодор. Срещу тебе играе номер 11 Кирил. И другата полуфинална двойка Димитър Манов Каварна. И номер 16 Николай от Варна. Музика. Тежко. Номер 10 Фьодор. И номер 11 Кирил. Кой от двамата продължава? Фьодор или Кирил? Фьодор. Фьодор, Фьодор. Аз искам да кажа нещо от лично мое мнение. Да. Без да се, без това да се отнася за останалите колеги. Искам да кажа нещо и на уважаемата публика. Трябва да правим разлика, и то голяма, между това, което между нашите танцьори в България и тези, които са от други страни, от Украина, от Молдова. Има голяма разлика, разбирате ли? Просто това е конкурс, това е ясно. Но идеята на това нещо е да поддържаме и просто да подпомагаме развитието на българския фолклор, на българското танцово изкуство, словесно творчество, въобще фолклора. Не обявявам тази двойка, преценете за следващата двойка. Номер 13 или 16? 13 или 16? Николай. Номер 1 и 8 за последен път. Номер 1 Добромир. И номер 8 Станислав. Номер 10 Фьодор. Номер 10 Фьодор. И номер 16 Николай. Музика. Номер 1 или номер 8 продължава. Станислав. Номер 10 или номер 16. Николай. Благодаря.
Николай остани на сцената и номер 3. На финал играят най-добрите. Достатъчно, благодаря ви. Номер 8 или номер 16? Жюри, какво решавате? Николай. Уважаемо жюри, въоръжете се със статуетките, за да наградим най-добрите. Награда на публиката получава Ганка и Кирил. Имат удоволство да връчите двете статуетки. Побързайте. Така приключи поредното надиграване. Благодаря ви, уважаема публика. Моля вашите аплодисменти за наградените.